само за най-смелите, които биха влезли в света на динозаврите отново. На 4 юли се завръщаме в Джурасик света, но този път всичко е различно. Прераждане не просто продължава историята, той я събужда. Скарлет Йохансън, Махършала Али и Джонатан Бейли попадат в свят, в който динозаврите не просто са опасни, те са еволюирали. Екипът заминава на тайна мисия в сърцето на дивата природа. Целта – да извлекат ДНК, което може да доведе до създаването на животоспасяващи лекарства. Мисия с огромен залог и смъртоносна цена. Сниман сред реални джунгли в Тайланд и с нови, ужасяващи динозаври, включително мутант, какъвто не сме виждали досега. Прераждане е най-мрачната и интензивна част от поредицата досега. Това не е просто един динозавърски филм, това е Джурасик свят. Прераждане. Готов ли си отново да се изправиш срещу страховете от ерата на гигантите? Ела в Синеленд и не просто изгледай филма, и живей го.